тази имаш ли я? Не. Защо плачеш? Ти знаеш. Защо плачеш? А така, сега плачеш или се смееш? От кога четеш? Винаги съм чел. А, от 6-ти клас чета. До тогава не четя. Тогава прочетох Тримата москитари за 2 дни. И почнах да чета. Ти каква си по професия? Медицинска си. Я виж, ето това е за тебе си. Ами аз им го казвам на пациентите, но те не слушат, защото искат такова решение. Не разбират, че трябва да положиш усилия, за да стигнеш до състоянието си на здраве. Да. И не разбират, че здравето... А тази имаш ли? Не, си я взимам. И не разбират, че здравето е въпрос на лична отговорност. Ти в какво, къде си е медицинска? Преди работех с стоматолог и от COVID насам, първата ми професия е математика. Преподавам уроци по математика на дечица. И вместо цял ден да се занимавам с пациенти, които не искат да се занимават със себе си, в момента преподавам уроци по математика на едни дечица, дето само ми викат моля госпожо, моля госпожо, и на мене ми е толкова драго да съм с тях. И госпожо викат ми го обясни така го разбирам, а господина като ми го обясни нищо не разбирам и хората са различни. Откъде предумата математика? Откъде идва? Не знам. Не знам. Не ти занимаваш с математика? Ау, голям пропуск. Не знам откъде идва. Всичката мат, знаеш ли? Мат. От майка да идва. Майка идва от мат. Мат. Не знам какво е мат. Матка. Думата матка е свързана с здравето. Математика. Живота. Математиката идва от матката. Според мен матката се съдържа интуицията на жената. Ти жена ли си? Да. Сигурна ли? Да. Имам две дъщери. Добре. И когато едната ми дъщеря беше болна, матката ми страдаше. Я ми кажи, може ли една жена, в която е вкаран мъжки сперматозоид, да бъде жена? Гледаш жени с широки рамене, с тесни тазове, пият, пушат, налитат на бой, играят бойни изкуства. Питаш колко е жена, тая жена ли? Да. Знаеш ли какво ще ти кажеш? Това е изплашена жена. И преди малко, като ме попита защо плача, всъщност тя ти отговоря. Реално това, което може би най-много ми тежи, че съм сама. А ти сама ли си? Да. Сигурна ли? А защо си сама? Да кажем, че не съм сама, аз съм с духа си. Защото със сигурност сме си заедно. Цял живот сме били заедно. Като бях малка, му казвах сам. Моя дух се казва сам и ние си говорим. А сега си имам и квас. Той се казва Гери. И сутрин се разбъркваме, той прави балончета. Чакам да стане силен. Права го от няколко дни. Моя приятелка, която ме си хляб. Добре. Значи разбра математика, превел думата мат, но шах. Какво означава думата мат? Какво значи думата? Мат. Че нямаш друг изход. Край на играта. Край на тази игра. Да. Играта винаги може да почва от начало. Да, винаги почва от начало и винаги свършва с мат. Не винаги свършва понякога с реми. Добре. Така. Думата реми откъде произлиза? Не знам. Всичката ре какво означава? Всичката ре... Ребелот, реформа, реконтра, ремонтирам, режа, река постоянно тече. И не може да стъпиш два пъти в една и съща лодка. Да. Тоест не лодка, а река. Ре, кох. Кох. Какво означава кох? Не знам. На полски означава обичам те, кохам те.
Така ли? А на немски означава готвач, да те сготви. А какво става, като те сготви? И става това, което в момента си. И аз. Я ми кажи, откъде дойде думата едно? Единица. Ти какво си намерих? Стига бе, не може да сме го учили в 6-ти клас. Вземи я. Ще я взема. Ама аз понеже се си мисля, че това дето го уча в момента с децата сме го учили след това. Добре, единицата откъде произлиза? Едно, уно. Не идва от Адам. Не знам. Едно. Еднов. Едно. Едно. Той е първи, така ли? Не е първи. Кой? Дънов. Не, той е вън от първи, вън от втори, вън от пети. И той е на някъде много далече. Значи едно. Я ми кажи, някъде в природата си видяла цифрата едно. В природата няма нищо, дето е едно. А две има ли? Има пилета с по два крака. Има две. Две очи. А, по едно има. Но... Не, аз ти казвам цифрата две. Значи то има ли цифри в природата? Е, няма цифри в природата. Ти с кого занимаваш тогава? С количествено измерване. Добре, награби книгите, пак заповеда, аз съм всеки ден. Здрасти, на сервис съм, ще звънна по-късно, добре ли? Аз съм всеки ден тука. Аз съм Розалит. Сигурна ли? Да. Сериозно? Даже, понеже съм Розали Стоянова, един моя приятел казва, ти не си Розали Стоянова, ти си Розали Розалиева. Значи, виж. Ти как се казваш? Никой не е задал от една работа на майка си, си. Сина. Следователно това име има на умрял. И да, и не. Бях бременна с голямата ми дъщеря, когато знаех как кой ще се казва. Кой Иван. А защо си сама? Ми защото Иван беше мързелив и аз се разделих с него преди предишния век. Нали? А що го пусна в тебе? Не съжалявам, той ми направи и двете дъщери. А те мързели ли? Децата ли? Да. Знаеш, определено мисля, че кучето скача според тоягата и може би... Може би и аз имам моменти, в които карам по течението, за да не с... и се наслаждавам на мързало дори. Въпреки, че дори когато мързалувам, примерно, или чета, или мисля нещо. Не е точно чисто мързал. А момичетата, неговия мързал не. Но голямата е телец и има някакъв. Но сега вече майка на две деца и мисля, че не остане много време. Добре, желая ти... Не ми каза как се казваш. Аз съм честни мошенник. М? Честни мошенник. Честният мошенник? Да. А, оксиморона на групата си ти. Какво? Оксиморона на групата. На коя група? Тук няма група. Добре, значи ти си оксиморона. Да. Чист букук, да. Същата работа. Точно така, чист букук. Има ли чист букук? Ако ги питаш, има. Ти четеш ли? Ти е в парламента. Едно от децата, които тренирам по плуване, един ден ме пита: Рози, какво работят депутатите? И аз не можах да му отговоря. Ти знаеш какво е работа? Аз му казвам труд срещу пари. А работа знаеш какво е? Ра... Не. Да, не. Добре. Количеството енергия е необходимо да преместиш единица маса на единица разстояние.
Наричаме го работа, да. Това е работа, това не участва понятието човек, интереси, пари и време. Да, участва действие и усилие. Така. А всичката Ра означава Господ Слънце, а всичката Бот означава програма. Там по думата G-Bot, Хобот, Бот, Робот. Да. Виж, хубаво да се занимаваш с математика, но трябва да знаеш произхода на цифрите. С римските горе-долу, мисля, че да. Там има някаква логика относно изписването. Я ми кажи, ти чувал ли си за този отказалък учителя му викат Теодоси, Теодоси. Да. И тия ми го питам. Единицата е единица. И той казва да. Питам, сигурен ли? А тя знае ли го? А? А тя знае ли го? Теодоси и Теодоси. Не, не, единицата знае ли го? Така. И той казва да, сигурен съм. Аз казвам, ето так, едно нагоре, едно надолу. Станаха две. Ако направиш така, едно нагоре, едно надолу, едно надолу. И до тиренца отдолу става три. Три. И той мисли. И му казвам, ако напиша римска единицата, единица ли е? Ама има два края. Зависи кой как го пише. Няма значение. Нали знаеш? Думата единица. Историята зависи кой я пише. Произведе от всичката ди, което означава две. Две. Там по думата дишам. Дявол. Диабет. Диария. Дина. Къде беше то лепо? Там. Добре, нарамах си книжките. Пожелавам си книжките. И ти пожелавам хубав ден и ти благодаря. Пак заповядай, всеки месец, да. Всеки месец излизат нови книги. Благодаря. Да. Добре. Айде. Чао. Айде.